имаше малко повече време. Народният представител от „Атака“ Калина Балабанова отново защити Златна Добруджа от дупчене за шистов газ. Младата депутатка зададе въпрос в рамките на парламентарния контрол на министъра на околната среда и водите Ивелина Василева относно решение за преценяване на вероятната степен на значително отрицателно въздействие на цялостен и годишен работен проект за 2014 за търсене и проучване на нефт и природен газ в границите на блок 1-11 Вранино. Калина Балабанова от „Атака“ попита настоящия екоминистър Ивелина Василева за нейната позиция относно решение, което служебният министър, заемал поста преди нея, Светлана Жекова, подписа. С него се издаде разрешение на фирмата Park Place Energy Corp да търси и проучва нефт и газ за периода 2014-2019 на територията на блок 1-11 Вранино. Балабанова попита дали решението ще бъде отменено. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо министър, колеги! На 26.08.2014 г. Министерството на околната среда и водите на Република България издава решение № 28-ОС-2014 г. за преценяване на вероятната степен на значително отрицателно въздействие на цялостен и годишен работен проект за 2014 г. за търсене и проучване на нефт и природен газ в границите на блок 1-11 Вранино. В подписаното от служебния министър госпожа Светлана Жекова решение се издава разрешение на фирмата Park Place Energy Corp да търси и проучва нефт и газ за периода 2014-2019 на територията на блок 1-11 Вранино. Припомням ви, че същия блок обхваща площ от близо 400 км, разположени на общините Генерал Тошево, Каварна, Балчик и Шабла. В тази зона се намират и защитените площи, в това число езеро Дуранкулак, Крайморска Добруджа, Калиакра и Било. Госпожа Жекова стига до извода, че проектът на Park Place Energy Corp, цитирам, няма да окаже значително отрицателно въздействие върху околната среда, въпреки ясните и обявени в медиите намерения на фирмата да добива въглищен газ. В тази връзка моля да ми отговорите каква е позицията ви относно това решение и съответно бихте ли предложили отмяна на решението? Благодаря ви. В тази връзка Василева отговори, че границите на блок Вранино не попадат в защитени територии. Според нея, Министерството на околната среда и водите е извършило обективна оценка. Това решение е обжалвано пред Върховния административен съд, а делото предстои да се гледа. В момента неговото изпълнение е спряно, докато съдът се произнесе. Уважаема госпожо министър, от отговора ви разбирам, че вие като институция няма да направите нищо за отмяната на това престъпно решение. След като заставате зад него и сте съгласна, че проектът за добив на газ на Park Place Energy Corp няма да окаже такова въздействие, да, права сте за местообитания птици и в Крайморска Добруджа и Било, ми е интересно защо тогава Регионалната инспекция по околната среда и водите Варна излезе наскоро, т.е. на 26.11.2014 с друго подобно решение, което не е за същия проект, за съвсем друга фирма е, но касае същите зони – Крайморска Добруджа и Било. И Регионалната инспекция по околната среда и водите Варна, която е под ваша шапка, излиза с решение, че проучване и добив на природен газ на територията на област Добрич има вероятност да окаже значително отрицателно въздействие точно върху тези защитени зони Крайморска Добруджа и Било. Ето това е решението. Предполагам, че сте запозната. Така, както всички знаем и както вие самата казахте, в България, слава Богу, все още има мораториум за технологията фракинг, но няма мораториум за въглищния газ. Разликата между решението, което служебната министърка госпожа Светлана Жекова подписва, и това решение, което аз сега ви цитирам от Регионалната инспекция във Варна, е тази, редно е все пак да отбележим, че в едното решение става въпрос за търсене и проучване, а в другото за търсене и добив. Но и в двете решения са заложени сондажи, проектиране на сондажи на минимум 10 000 метра, и това са нови сондажи и в двата проекта. И тези сондажи ще се извършат на територията на защитени от Натура 2000 зони. Подписвайки с лека ръка решение, или по-точно решение на фирми да дупчат Златна Добруджа, Министерството на околната среда извършва престъпление срещу държавата. Вие нямате институции, приключвам, господин председател, моля да се доизкажа, след като министър имаше малко повече време.
Вие нямате институции и експерти да правите нужната проверка. Какво се случва? Дава се едно решение, фирмата дига едни огради и пиле не може да прехвъркне. Излезте с официална позиция, като институция, позволявам си малко да задълбоча на темата, с официална позиция дали смятате да отмените мораториума срещу шистов газ. Тук ще покажа само на народното представителство, наистина няма да се бавя. Това е статия... Госпожо Балабанова, много ви моля. Приключвам. Това е статия на господин Делян Добрев, бивш енергиен министър, който казва, че трябва да се отмени този мораториум. 10 секунди. Това сте вие, която казвате, че ще се грижите за децата в встъпването си в длъжност. Излезте с официална позиция. Госпожо Балабанова, наистина ви моля да прекратите. Да не се окаже, че накрая някой ще си измие ръцете с вас.